Здравейте, приятели! Днес ще тествам тези метални щипки с магнит. Размерът на всяка една е 15,5 см. Те са гъвкави и се обгъват според позицията, за която са ви нужни. Вършат идеална работа, например, за да държат електронни компоненти и кабели за запояване, но могат да свършат работа и за много други цели. На върха на щипките има силиконово покритие, за да не наранят държания елемент. На дъното на щипката има магнит и се задържат доста здраво върху кутията, с която идват в комплект, но може да ги ползвате и върху други метални повърхности. Комплект пристигат 10 броя. В края на клипа ще дам оценка за продукта и ще сложа снимка, за да може да го намерите, ако желаете. Напишете в коментарите какво вие мислите за продукта и каква е вашата оценка за него. Ако ви харесва да правя такова съдържание, моля да харесате видеото и да последвате канала.